Чакай да го уморим. Той е накосан то. Аз мисля, че е на качамак. Накосан. Чакай още малко да направи един шквал навътре. Айде, марш навътре. Марш навътре. Мога да поснимаме, иначе. Не е атрактивно. Ти служи ли сега ще? Сега са работи с мек аванс. Абачи кури. Оха, взе да плёк. Ще направя още един заход. Това е якичък. Айде! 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 Айде бе! О, взе се уморя. Абе, заеби мухата, бе. Айде ще го вадим вече, готов е. Пуснаме хури. Топни кепчака първо. Пусна. Хубаво го топни. Тук не е вече много фатално, чай сега да го завърта. Чакай, ще го обърна наобратно. Няма да стане така. Само с главата напред ще стане. Усетим. Ама се уморил вече, виж колко слаб удар прави. Айде, чакай се. Така, лекичко дигай. Готов. Готов е, бачи кирекът по книга. Видя ли, като ни го вързаш, как стават нещата? И то е 20 кг. Да, по-голямо то да избяга. Да, дойде по-голям. Давай там на широко, аз ви се чуда още да го вързам или. Само че давай по твоята система. Що, колко е часа? Ще умириш или ако умре? 4-5 часа. Добре, айде да го извадим от кипчака, тук лесно ще го видим. Ще щупи пръчките. Дръж го. Така. И то го